се каза, нали, от 15 стих, а той им каза, какво вие казвате, кой съм аз? Симон в отговор каза, ти си Христос, синът на живия Бог. Исус задава въпроси на своите ученици. И задавайки въпрос, той го свежда до личността, кой съм аз. Или малко говори за личност, нали? За идентичност, личност, за същност, за състояние, за съдържанието на това, което сме или което е Христос. И той се обръща и казва на учениците, според вас, кой съм аз? 15 стих. Симон Петър в отговор го каза, ти си. Не можеш чисто просто да се изправиш да кажеш на някой, ти си. При да кажеш на някой, ти си, ти трябва да знаеш кой е той. Нали? Не можеш чисто просто интуитивно да се изправиш и да кажеш, ти си. Защото ако кажеш на някой, ти си, ти вече го определяш. Думата ти си е определяща. Дава форма, дава идентичност, дава същност, е свързано с съдържанието на нещото. Вътрешността на това, което си. Нали? Така че Петър се изправя и казва, ти си. Тоест, определя нещо, което за другите е скрито. Но му било открито чрез Отец. И ние го виждаме по-надолу. Петър се изправя и казва, ти си Христос. Сега, понеже това е откровение, ще ви дам разбирането за това нещо. Симон в отговор, ти си Христос. До тук няма никакво откровение, защото всички чакаха Христос. Но втората част на отговора е същността на откровението. Синът на живия Бог. Не чисто просто Христос, идваш от Давидовото семе. Но ти си Христос, идваш директно от Бога, защото си синът на Бога. Това е откровението. Не чисто просто Христос. Христос е важно нещо. Разбирането за Христос е важно нещо. Но ние трябва да разберем, че Христос е произволна на същността на Божественото. Не на същността на естественото, на материалното. Не е същността на нещо, което е прието от културата, традицията. Дори тази култура и традиция да е образувала идентичността на дадената църква, на дадената нация или на нещо друго. Трябва да сме наясно, че Христос е пряко свързано с същността на Бога, защото думата Христос не само означава помазан, Христос означава свят, отделен, Христос означава управител, Христос означава цар, Христос означава управление. Това е което Петър каза. Ти си Христос, ти си управителят, ти си управлението, ти си този, който си свят, отделен от всичко от нас, от всички от нас, поради твоят произход, но всичко от това, което си, е благодарение на това, че твоят произход е божествен, защото си синът на Бога. Не си синът на църквата, не си синът на църквата, не си синът на нацията, не си синът на Давид даже, не си синът на нещо, което на заобикаля, но ти си синът на живия Бог, защото твоят произход е божествен. Алелуя! И благодарение на това слово, което идва в духа на Петър и благодарение на това неговото свидетелство, Исус му говоря, блажен си Симоне, сине Йонов. Думата блажен означава проспирираш. Нека ви кажа откровението за това, кой е Христос на поставя в позиция на блаженство. Думата блаженство има интерпретация на няколко неща. Първо, радост, т.е. нашата радост произхожда от това да имаме прогресивно откровение за Христос. Колкото повече растем в прогресията и откровението за Христос, толкова повече радост, алелуя, се възпроизвежда в нас. Блажен си Симоне, сине Йонов. Това означава, че ще се радваш, защото или ще поспирираш в тая радост, благодарение на това, че имаш прогресия в откровението си за моята идентичност. Алелуя. Защо нацията е цялата в депресия? Защото има криза в духа. И тази криза в духа не е само криза в църквата, тя е криза във всяка една област. Като хваниш
политиката, като фанеш икономиката, като фанеш социалното, като фанеш институциите, навсякъде има криза. И това, което трябва да стане, е да се преобразува нещо ново в нацията ни. Да стане или да се случи нещо ново в нацията ни. И това ще стане единствено чрез кого? Чрез нас, светиите. Обърни се наляво надясно и кажи на човека до теб, чрез теб и мен тази нация ще благоуспява. Може ли да го кажем паче? На човека до теб, чрез теб и мен тази нация ще благоуспява. Амин. Едно от големите проблеми, е, че ромите не вярват, че могат да служат за благословение на тая нация. Ромите, външната среда ги оформя и им дава идентичност като отредки, като пришелци. Аз съм тук, за да ви кажа, преди да се считате роми, трябва да се считате, че сте българи. Амин, амин. Защото това ви носи идентичност, национална идентичност. Хората отвън или българското мнозинство няма да ви счита като пришелци, а ще ви счита част от България, част от националната култура, част от националната идентичност, част от нацията като цяло. Защото нацията България не е само за българите, тя е и за ромите, и за всички етноси, които живеят в нея. Аз съм тук да ви кажа, че ромският етнос не е мълцинство. Това е много важно да го схванете. Понеже се говори за малцинствата. Тук не става въпрос за малцинствата. Това е политически термин, който в него се влага сепаратизъм, т.е. отделяне. И ние виждаме, че кризата в България е най-вече политическа и религиозна. И това е свързано в най-вече, понеже политически и религиозна, това засяга най-вече лидерите на различните партии. И ние виждаме политически партии, които са фрагментирани на етническа, расистска и национална такава същност, която поставя сепаратизъм, която поставя ксенофобия, омраза срещу различните. Аз съм тук, за да ви кажа, не се считайте като малцинство, а считайте се като етнос, който съставлява една идеална част, културната същност на нацията. Това е много важно да го осъзнаете. Много е важно да го разберете. Какво значи да бъдеш етнос? Това означава да познаеш своята идентичност, да познаеш това, което си. Много е важно да не се считате и като цигани, да не живеете като цигани. Думата циганин не е свързана с нашата идентичност. Думата ром е свързана с нашата идентичност. Ако проверите исторически, богословски, какво значи и всякак исторически, богословски, какво значи думата циганин, никога няма да се наричате цигани. Защото думата циганин произхожда думата цингус, гръцката дума цингус. Знаете ли какво значи цингус? Крадец, баяч на зли духове, магиосник, чародей, мързелив. Това означава циганин. Това означава циганин. А думата ром означава мъж. Амен. Думата ром значи човек на отговорности. Амен. Думата ром означава трудолюбивец. Човек, който се грижи, който се труди за нещата. И когато тези две неща ги съпоставят, хората отвън искат да намодифицират и да кажат, вие сте циганите. Тоест, вие сте мързеливите, мръсните, нечестивите. Вие трябва да се стоите във вашите гета. И понеже гетото е обособено място, затворено място, където само роми живее там, ние започваме да създаваме една затворена субкултура на стандарт на живот. Да, така е. Живеем по-ромски, говорим по-ромски, тук не казвам, че ни трябва да говорим по-ромски, тук не казвам, че трябва да ни живеем по-ромски, но вижте, ние като вярващи трябва да живеем не по-ромски, а да живеем по-християнски. Амин. Да живеем с стандартите, ценностите на Божието царство. Когато това стане част от нашия живот, тогава нещата около нас и средата започва да се променя. Ние като християни трябва да сме хора, променящи средата, в която живеем. А не да стоим в среда, която на култивира и на оформя като някакви, които нямат нищо общо с външното. Аз съм тук да ви кажа, вие трябва да бъдете хора
на промяната. Амин. А за да започнем да се променяме, трябва да се редефинираме. И за това ще следим след малко. Затова Исус казва: блажен си, Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това, а моят Отец, който е на небесата. Аз съм тук, за да ви кажа, че това, което ви говоря, не съм го получил от човеци. Това послание. Това послание съм го получил от Бога. Амин, амин. Но също така искам да ви кажа и следното, че вие трябва да имате своето послание, трябва да имате своето откровение от Бога, защото това ще ви помогне много. Вижте, Исус се обръща и казва: Симоне, но после се казва: Петър. Вижте следващия стих, 18. И аз ти казвам, че ти си Петър. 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 И на тази кенара ще се градя своята църква. Тук думата църква означава еклесия. И портите на ада няма да надилеят. Ще ти дам ключовете на небесното царство, и което вържеш на земята, ще бъде вързано на небесата. А каквото развързеш на земята, ще бъде развързано на небесата. Какво означава това? Че в момента, в който ти получиш откровение за Христос, това какво Той е в своята същност, своята идентичност, това какво Христос е, нещо в теб се преобразува, нещо в теб се оформя, нещо в теб се случва така, че живота ти се променя. Защото в момента, в който разбереш реално какво Христос е за твоя живот, би трябвало никога да не си същия. Амин, амин. Ако се обърнеш назад в годините и видиш своето състояние различно, значи Бог е направил някаква промяна в твоя живот. Но ако се обърнеш назад в годините и видиш, че твоето състояние от сегашното и миналото няма никаква разлика, значи твоята вяра е блокирана. Един от белезите за това, че Бог, ти вървиш с Бога и ходиш с Бога, и бягаш с Бога, и се движиш с Бога, и всякак, е именно, че има промяна в твоя живот. Към по-добро, към по-голяма прогресия от тази, в която си започнал. Обърни се налява надясно и кажи: ключът за вярата и промяната. Ето защо много е важно и буквално има жизнено важна необходимост от това да се променим в живота си. Не е чисто просто религиозен живот. Не е чисто просто мъртъв живот. Не е чисто просто някаква мъртва религия. Днеска пуснах в профила в Фейсбук, че християнството е религия на духа, която носи съществен живот, идващ от принципите, целите и намеренията на Бога за нас като цяло. Затова много е важно да се редефинираме, за да можем да влезем в пътя на промяната. И какво значи промяна? За обикалящата ни среда и културата, в която сме призвани да служим, се променя драстично. Животът в нашата родина, стереотипите, начинът, по който са били, също се променят. Ако естествената среда се променя, а християните ни се променят, има противовес, има сблъсък. Ние трябва да сме наясно, че промяната отвън е предизвикателство за промяната отвътре. Ако ние не станем актуални за външната среда, т.е. ако ние не станем актуални за хората, които нас заобикалят, за средата, за квартала, за приятелите, за роднините, ако ние не станем актуални за тях, ако те не са познали Христос по начинът, по който Бог им се разкрива, явно има някакви пречки и заради това ние трябва да се променим, за да може тези пречки да паднат. Между вас, във ваше семейство, може би има пречки между роднините, между синовете и дъщерите, между родителите, между внуците и така нататък. И това пречи за приемането на Христос. Ето защо тези пречки трябва да паднат. Амин? Амин. Защо? Защото ако разберем думата вечност, какво означава, нашето състояние никога няма да бъде такова, каквото е в момента на земята, защото вечното е вечно. Там няма време, времето липсва. И ние трябва да сме наясно, че в тази вечност ние трябва да бъдем с нашите лица, с нашите внуци, с нашите родители, с всичко, което е наше. И даже писанието казва, ако може, даже и нашите врагове да спасим. Амин? Амин. И това е важно и ключово да го осъзнаем. Ето защо много е важно
вярващите да са наясно, че са вкарани в предизвикателството на промяната. А тази промяна издига нашето ниво на духа и вяра на едно ново ниво на духа на вяра. И ходене в тая вяра. Ето защо умът ни трябва да бъде обновен с разбирането на принципите и концепциите, свързано с Божието царство. Има три области, които трябва да редефинираме. Трябва да осъзнаем. Първата област е Божията благодат. Ако искаме промяна, трябва да започнем от благодата на Бога. Какво е вашето разбиране за благодат? Какво свързвате, когато се казва благодат? Каква е вашата концепция за думата благодат? Божията благодат не трябва да се свежда само до ниво на незаслужена милост. Какво значи незаслужена милост? Да получиш дара на спасение. Да получиш дарбите на духа. Ние нищо не правим, за да получим спасението. Спасението е вечен дар от Бога. Също така, при кръщението на духа, ние получаваме силата и дарбите на Святия Дух. И това е страхотно. Ние нищо не правим по тая тема. Нищо не може да правим. Нито може да отидем да платим, нито можем да направим нещо. Ние получаваме спасението и по благодат сте спасени чрез вяра, казва Словото. Единственото нещо, което трябва да направим, само да вярваме в Бога. И на без основа на тази вяра, ние получаваме спасението си. Но спасението и новорождението не са достатъчни в своята си същност да редефинираме своята благодат в живота си. Нека ви кажа, благодат не означава само да бъдеш спасен, не означава само незаслужена милост, чрез която ние се спасяваме и получаваме дарбите на духа. Благодата означава способност. Какво значи способност? Да можеш да правиш нещата. Да извършваш нещата. Способност. Ние трябва да осъзнаем, че благодата на Бога е силата, която ни дава духовен живот. Силата, способността да живеем духовно. Без Божията благодат ние не можем да живеем живота на духа. Как можеш да обичаш врага си без благодат от Бога? Как можеш да обичаш Исус без благодат от Бога? Как можеш да си влюбен в Неговата цел, в Неговото намерение, без благодат от Бога? За всяко нещо в своят си живот, във всяка област, в която ти живееш и съществуваш, нужно ти е благодат, за да можеш да реализираш нещата на Бога. Писанието казва, че благодата на Бога в нас възпроизвежда добри желания. Тоест, ние даже достигаме до място, че човека без благодат от Бога не може да възпроизведе никакво добро желание за Бога. Нужно е истинско действие от благодата на Бога в нас, да започнем да желаем Неговите неща да се случат тук на земята. Амин! И ние трябва да го редефинираме това нещо в живота. Да, започнахме от това, че вие трябва за 3 години да промените статуквото, да излезете от цвето духовното и да влезете в реалните духовни измерения на вашето служение, на вашата църква, да опознаете своята идентичност. Това беше преди 3 години, да кажем, нали? След това, какво беше Божко? Служението на еклесията, т.е. вие да станете църква, т.е. вие да се образувате, за да можете да разберете, че сте продължението на служението на Христос на земята, т.е. че сте тялото на Христос. Амин! Обърни се наляво надясно и кажи, аз съм част от тялото на Христос. Алилуя! Нека да дадем слава на Бога за това. Господи, благодаря ти за спасението, за новорождението, за Святия Дух, но също така ти благодаря за Твоята благодат, която ми дава способност и желание да живее свят живот, живота на духа. Благодаря ти, Господи! Отдай ти слава на Тя! Ясно, че ако дефинираме благодата на Бога ясно в живота си, тя ще ефектира върху нашия живот, така че животът ни да почне да вика за неговата цел, да вика за неговото намерение, да вика за неговите планови и стратегии, за да може да функционираме. Аз ви казвам, вие никога няма да служите на Бога успешно без благодата на Бога. Затова ти е нужно благодат.
Писанието казва, че ако ние не усетим живота си, вижте, когато казвам редефиниране на блуда, това означава да дойдем до място и да кажем: Господи, какво съм пропуснал чрез Твоята благодат, т.е. чрез неразбирането на Твоята благодат. Не, не чисто просто да дойдеш и да кажеш: дай ми милост, Господи, дай ми милост, дай ми милост. Е, добре, Бог дава милост, обаче Той иска да я разбереш тая милост. И когато разбереш тая милост, да кажеш: Господи, това съм пропуснал. Пропуснал съм църквата, пропуснал съм служението, пропуснал съм дарението, пропуснал съм десятъка си, пропуснал съм това. Аз се намирам точно в тази сфера в момента. Да редефинирам живота си и да кажа: Господи, какво съм направил? Има грешки, има грехове, има пропуски, има кръвосърдече, има грях в живота на много от вас. Евреи 12 глас се казва, че ако има грях, ние пропущаме благодата на Бога. Затова ние трябва да се стремим към свято освещаване. Свято освещаване, т.е. да се стремим към освещаването на живота. Когато ние се стремим към освещаването, духът ни се отделя от този свят. Духът ни се оформя по един нов начин, така че животът ни се променя. Амин. И преди се променя живота ни, той става свят живот. Свят живот. Думата свят означава отделен. Отделен от този свят. Но влияеш в този свят. И ние трябва да знаем, че ние само може да повлияем единствено, само чрез благодата на Бога. Липса на благодат означава липса на влияние. И знаете ли, много от вас може да слушат това послание, но лишение от благодат, това няма да може да ви афектира, да ви промени. Когато говорим за благодат и редефиниране на тази благодат, първото нещо, което трябва да дойде до място, е покаяние. Без покаяние ние не можем да продължим напред. Затова Исус започна, преди всичко започна с покаяние, с призив за покаяние. Покайте се, защото Божието царство наближи се в вас. Разбирате ли колко е важно това слово? Ако искаме да продължим напред в растежа на нашето разбиране за благодат и ходене в благодат и живот в благодат, покаянието трябва да бъде основна част от нашия живот. Какво значи покаяние? Промяна на ума. Промяна на стереотипите. Тоест, стереотип означава много виждане за много неща, които те довеждат до едно голямо нищо. Ако имаш много виждане за много неща, ти си в проблем. Трябва да имаш едно виждане. И това виждане трябва да бъде от перспективата на Бога. Да, така е, така е. Тогава има ефект. Тогава нещата ще се случат. Когато редефинираш благодата, идва второто нещо. Започваме да редефинираме своят призив. Когато разбереш, че най-страшното нещо за един вярващ е да ни функционира призива си. Грехът, кръвосърдечето, религията, културалната среда, която ние наричаме, тая ромска среда, която външните я наричат циганска среда, културата на гетото, може да ти попречи да редефинираш благодата, а и оттам да редефинираш и призива си. Най-огорчените хора са онези, които ни функционират призива си, които ни служат на Бога. Идват на църква и това ги удовлетворява или задоволява. Обаче ние имаме много повече от това да идваме на църква. Амин. Така, ние трябва да променим семействата си, да променим обществото, в което живеем, да променим културата с културата на царството, за да може да видим реалните резултати. Амин. И то трябва да започне с отговорности, които ние поемаме. Нека ви кажа, призив означава поемане на отговорност. Божко ви цитира притчи, че ако в усилено време покажем дух на малодушие, силата ни е малка. Знаете ли какво значи малодушие? Той ви казва. Какво казва Божко? Страх. Страх? Друго? Нерешителност, страхливост, оплаха. Страх, нерешителност, страхливост, оплаха. Това е малодушие. Но нека ви кажа, думата малодушие означава малка душа. Малка душа.
оплашена, потисната, конфронтирана, отстъпена, отстъпваща, т.е. не отстъпена, отстъпваща, натоварена, житейски, сгромолясана от силата, товара на този свят. Това е малодушието. Ние живеем в усилено време, нали? Какво значи усилено време? Усилено време не означава антихрист ще дойде. Усилено време не означава грабването ще дойде. Усилено време означава действие и динамика на Святия Дух. Амин. Живота на светиите за делото на царството. Мъртвите трябва да се възкресяват. Болните трябва да се изцеляват. Куците трябва да прохождат. Слепите трябва да виждат. И делата на царството трябва да бъдат прогласени. Няма да ви го си ти. Това е апостолските вярващи. Това са апостолските вярващи, които действат тая динамика. Но думата малодушие означава малка душа. Малка душа означава малки емоции за Бога. Ограничени емоции за Бога. Малка душа означава ограничени малки чувства за Бога. Малка душа означава малък ум за Бога. Малка душа означава ограничена Божия воля. Тоест ограничаваме Бога. Ограничаваме Неговата същност и природа за нашия живот. Аз съм тук, за да ви кажа, Бог търси покорни сърца, които от малодушие да ги поставя в велико душие, за да може да изпълни делото на царството. Велико душие означава да имаш велика съдба от Бога, да я осъзнаеш и да я разбереш, да кажеш, това е моят призив. И в това дело аз ще вляза с цялото сърце. Бог търси вашата църква, вашите вярващи, тук в Гълъбово, да осъзнаят, че са призвани за велики дела. Не за малки дела. Исус го каза. Не Иво Койчев. Исус го каза. По-добре за вас. Аз да отида за да ви правите другият утешител, за да можете да вършите велики дела. И даже по-велики от моите каза. Амин. Вижте, аз не съм дошъл тук да се моля само за изцеление, за благословение. Аз съм тук, за да ви освободя духа на благоволение. Правете разлика между благословение и благоволение. Това са две различни неща. Езичниците, хората от света търсят благословението. Но това, което прави разлика между езичниците от този свят и от църквата, е, че църквата ни търси чисто просто благословение. Защото писанието казва, че в акта на новорождението ние сме приели духа на благословение. Проклятието е разчупено. Но вижте, тук става въпрос за благоволение. Какво означава благоволение? Отново е свързано с твоята душа. Това е служителят, Исаия 42 глава. Това е служителят, когато душата ми благоволи. Душата ми благоволи. Бог търси неговата душа да благоволи душата на светиите. Тоест, от малодушие да бъдем в поставена позиция на велико душие. Тоест, душата на Бога, която има своите емоции, своите чувства, своята воля, своето, тази душа на Бога да прибъдва в нашата душа. Мислите на Бога да бъдат моите мисли. Волята на Бога да бъде моята воля. Емоциите на Бога да бъдат моите емоции. Чувствата на Бога да бъдат моите чувства. Тогава може би ще видим по-различно християнство. Аз вярвам с цялото сърце, че днес тази вечер това място е най-правилното място, където са моите братя да присъстват. Няма по-добро правилно време и правилно място от това вие да бъдете днес пред Словото Му. Аз се моля да имате отворени сърца днес. Да приемете, да ударите този дух на малодушие, което не ограничава потенциала на Бога. Защото Божият призив е велик призив. Божият призив е свят призив. Той не е културален, той не е ромски, той не е български, той не е турски, той не е американски, той не е африкански, той не е германски, той не е европейски. Божият призив е Христовия призив. Божият призив е призивът на царството. Трябва да сме ясни това. Халелуя. И третото нещо, призив. И трето нещо, служението. Призивът не е като служението. Призивът е да чуеш какво Бог иска ти да извършиш. Но служението е започнеш да го правиш. Да го вършиш. Тоест служението е пътят, посоката, която ти поемаш. Много ромски пастори, църкви, лидери, служители, християни се лутат. Днеска правят едно и го оставят на половина и започват нещо ново и го оставят на половина. Даже
ние го наричаме духовно лутане.